отиваме да палим диското с Брани. Той има iPhone, за Коледа му го подариха. Добре, нека да тръгваме. Идеме навън, защото утре не може да се пали батерия. Знаеш, че ще стане маза. Знам. А къде ще палиме тази ден? Ще стане маза. Къде? Навънка? Бе, ти добре ли си? Тук? Е така? Нема, тръщи ръката ти. Не! Страх те. Не. Палиме я. Чакайте. Страх ме, когато я паля. Защото да не гръмнем. Бе, тя така не се пали, бе! То трябва да се отвори това нещо. То трябва да се отвори тиксата. Да, е така трябва. Хора. Газ! Снимай апнята. Окей, дай да снимам. Хора! Стой! Иначе... О, да! Дай, аз искам да държим. Гошка, дай, аз искам да държим. Дръж. Какво просто стана? Глейте. Жълта беше. За съжаление не успях да снимам, защото сега познах видеото. И да, така. Ми добре, чао.